الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम Mesija основателят на Джамат Ахмедия е казали, че човек е затова е създаден, че той е да получи близостта с Аллах, че който Аллах Тала е казали, Аллах Тала е създали джиновете и с хората за това, че да покланят на Аллах, който не е който не мисли и само тича зад света, че еди коя земя да купа, или еди коя къща да купа, или еди кой дело да печеля. То е само малко Аллах дава на него малко време шанс и друго след това Аллах Тала хваща на него, на човешкото сърце трябва да има една болка за Аллах Тала. Тогава Аллах Тала ще бъде в сърцето му. Ако няма болка в сърцето му и само той има болка за света, тогава за малко време ще получи шанс и после ще бъде унищожен. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че със съжаление често хора, които идват в света, те когато пораснат, когато се вече голями, вместо това, че да разберат своя отговорността и да разберат, че защо са създадени, те остават на Аллах насам и тичат зад света и светските уважения и светските светските обичи, той само иска и той се унищожава в света. Той не знае, че дали съществува неговия създател, Аллах съществува или не. Значи това е, че това, който Аллах Тала, който е казали в стиха в Коран Карим, че джиновете и хората това са създадени, че само да има напред на тях удоволствието на Аллах Тала, че Аллах Тала винаги да е доволен от тях. И това е целта, че Аллах Тала за това е създадел човек. И истинския ибадат, истинската молитва, това е, че пред човек да има заповедите на Аллах Тала. Ако света, ако искате света, тогава пак удоволствието на Аллах Тала да бъде пред вас и всичко, което има, че да не мисли, че както да печели света, истина ли е, лъжа ли е, няма никакъв значение. И само човек да прави намаз, това не означава ибадат. Аз миналието хутбе съм казал, че ако да имате другите заповеди на Аллах Тала, да знаете, и ако вие няма да изпълнявате всичките заповеди, тогава вашия намаз няма да ви даде никаква полза. Например, човек ако не е във всеко дело не държи истината и само идва в джамията и да моли 5 пъти на ден, тогава той няма да бъде от тези хора, които покланят на Аллах. Така също зависта има, омраза има и надменността има. Те са много голями пороци, те убиват на намаз. Един истинския вярващ човек на Аллах Тала, тогава може да бъде праведен човек, когато за всеко едно нещо, всеко едно дело той гледа на удоволствието на Аллах Тала и тогава той не интересува за света според Аллах Тала. Често аз този закон ви представям и често ви обръщам внимание. Днес това на Хазрат Муслих Мауд разияллаху таала анху, втория халиф след обещания Месия, е казали втория халиф в своето хутбе. Може да бъдат тези случки накратко.
както Хазрат Муслим от втория халиф разказале хутбето, че чрез случките той продължаваше неговата тема и тогава ние разбирахме цялата случка. Преди това, че аз да продължавам темата ми, Хазрат Муслим от втория халиф след обещания Месия, неговото ранка, той за себе си казале нещо, за да разберат новото поколение, идващите нови ахмедици, да разберат и те да получат информация. 1936 година в Маджлисе Шура, митинг за съветите, той казале, че един халиф това е, че хората избират халиф. Аз не съм халиф за това, че след смъртта на първия халиф джамате Ахмадия събрали са и са приели моя хилафът. Аз за това съм халиф, че преди първия халиф Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, чрез предсказанието на Аллах Таала казале, че аз ще бъда халиф. Не, че аз съм халиф, аз съм обещания халиф. Аз не съм моя гласът на Аллах, защото Аллах Таала казале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на баща ми, че моя гласът ще бъде на гласът на Аллах. Значи това моя ранг това, че да бъда избран и халиф, между това състояние съм. И както това е истината, че всеки ден пророци не идват, не са изпратени от Аллах, така също всеки ден избрани халифи също не идват. Не са изпратени от Аллах Таала. Значи Хазрат втория халиф също биле доказателство за истинността на обещания Месия. На Аллах Таала дале без мярка знание. Аллах Таала дале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам блага вест, че синът ти ще има много знание, огромно знание. Затова трябва членовете на джамаат трябва да четат неговите книги и да получават пълна полза от неговото скровище, което той е оставил за себе си. Всекъде литература няма, затова често трябва да разказваме. Аз често разказвам преди няколко месеца. Аз съм цялото хутбе съм произнесъл цялото хутбе малко разумето от хутбето на втория халиф и точно такъв начин аз пак ще разказвам накратко резюмето на Хазрат Халифатул Масих Сани на втория халиф, че Аллах Таала само създале, че джиновете и хората за това, че да покланят на Аллах Таала. Той продължавале на своя тема и той казале, че заради тази ценна цел Аллах Таала създале на човека, но много голями философи и учените хора казват, че нема човешкият създаденото на човека, дали има успеха, дали Аллах Таала получиле от създанието на Аллах, получиле своя цел за това, което Аллах Таала създале. Нема, те дават въпрос, че нема човек изпълнява ли целта на Аллах Таала, нема човек наистина ли напреднале толкова много, че той да получи любовта и близостта на Аллах Таала и да бъде раб на Аллах Таала. И отговор това е, че не. Затова те дигат въпрос, че ако някой е създател на човека, тогава защо няма успеха на него, че той създале човека? Отговора това е, че пророците на Аллах Таала идват да дадат отговор на този въпрос и такъв вятър духовния вятър, че добри дела насякъде, ако да чакват с 1000 година,
за тези дни, тогава пак не е късно. Аллах Таала на времето на пророците, или времето на пророците, Аллах Таала е казале, че това е Лелатул Кадър, че тази една вечер е по-добра от 1000 месеци. Значи, ако ако 100 години да жертваме заради тази вечер и тогава да получаваме тази вечер, който пророци получават, той е казал, че аз съм произнесел моето хутбета няколко, аз ви съм обърнал внимание, че това великият цел, който Аллах Таала за който Аллах Таала изпратил обещание Месия, ние Аллах Таала изисква от нас много жертви. Това не е само времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам били жертвите, днес също нужда има и продължава тази нужда за жертвите. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, втория халифа казале, че ние сме показали на света, но трябва да показваме пред света исламското истинността на ислама и след това той е дале пример, че голям пример е това че истина. Ако ние да гледаме истина като практика, и той казале, че това е такъв, че врагове също усещат в сърцето вяра, не разбират враговете, но истината и врагове може да гледат. Истината това е, че действа истината в сърцата. Някои чужди, които не са били мусулмани, Хазрат Муслим, когато говориха и сега, когато говорят и днес пишат писма на мен, и където казват, че ахмедиците са истински хора и казват истина, затова хвалят на джамата. И тези ахмедици, които са измамили или са излъгали на хора, те ми пишат, че ние заради джамата сме вярвали, но еди кой член на джамата, на вашия джамат така ни е измамиле. Значи такива измамници, които само гледат своите лични цели и казват, че нашия бизнес има джамата, защо да меши в това, нашия личен бизнес има, но накрая те опетняват на джамата, те Хазрат Муслим преди да претендира Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, една случка е казале, че едно дело е било за семейен имот и място са казали, че пред покрива имаше веранда и втория халиф време Садар Анджуман Ахмадия имаше там офиси. Сега вече има малко промяна в Кадиян и офиси вече са преместили на друго място. Втория халиф е казале, че това веранда е било на нашия семейен имот, но те са, някои хора са, кумшите са взели това насила. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам голямия брат искале, че да вземе своя имот и както светските хора търсят истински лъжливи свидетели, че който те мислят, че това е нашия, това да получат. Неговия голямия брат точно това е правилен. И семейните тези хора са казали, ние не искаме никакво освидетелство. Ако неговия малкия брат ще идва и какво той ще казва, ние това ще вярваме. И затова са поканили на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам в съда и са казали, че нема някой вие сте гледали на тези хора, че те са идвали и са движили и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, да, аз съм гледан и
неговия Хазрат Масия Мауд алейхиссалам братия сърдиле, че как ти си против нас си бил свидетел против семейството. Така също едно още дело беше срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че той измамиле на поща и защото той писале тогава са мисли, че ако пари да слагаше в писмото и са мислили, че измама, това било едно престъпление, за който може да бъде наказанието затвор. Той в своето плик, своето писмо, който изпратиле за свидетелство за преса и това, което било за някаква брошура и също някакви съвети. И той мислиле, че това част от това. Не искале да измами на държава и пресата, които са били сигурно християни, той дале дело срещу него и адвокатът казале, че тези хора личат, че те са вашите врагове и свидетели въобще не съществуват. Вие да отричате, че аз не съм казал. Свидетели няма. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам казале, как да наричам аз каквото съм правил, това съм правил и как да отричам. Значи, когато отишеле в съд и тогава съдия попитале от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, дали ти си писал някаква тема и той казале, да, аз съм писал една тема, но не съм измамил. Даже мислих, че писмото на темата, писмото и темата са свързани. Това истина, когато казале, съдия казале, че това аз не може да наказвам на един истинския човек, който казва истина и освободиле на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам с уважение. Така няколко дела има срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам от враговете и тези адвокати, които са били с гледали тези дела, те много уважавали са. В едно дело шейх Абдул Вакил Али Сахеб биле неговия адвокат и той казале, аз съжалявам, че едно още дело било, той казале, аз съжалявам, че аз, защо не сте приели на мен съд вашия адвокат? Защо? Не, че аз сърда, че аз да получавам пари, защото исках да служа на вас. И защото шейх Ахмед Али Сахеб, адвокат, бил не ахмедиец, но той не правил бед, но той винаги показале обичта и уважение, не било по-малко от ахмедиците. И той казале, че не само до там, кой срещнале с обещания Месия, те са така са били, че когато в Джехлам град Молви Карамдин Сахеб правиле дело срещу Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, един ходжа, тогава един хинду има Лаладдин Сахеб, че той писале писмо, че моето момче завършиле висше образование и аз искам, че той да служи на вас. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам и той да бъде вашия адвокат. Той биле много добър, силен адвокат и той биле директор на университет и после биле главен съд. И Лала Бхим Син писале писмо и дале моба, че в Сиалкот на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за малко време биле и той гледале истината на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Истината не само действа на своите хора, а действа и на другите хора. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, втория халифа казале, че пророци затова идват да разпространяват истина и праведността в света, че хора, които гледат, те не може да мълчат и те показват Хазрат Мухаммад салам, когато дошъл, той не дале оръжие, той не дале банките, създале банките, той не създале удобства. То какво било това, че който той дале на света и който грижат отговорността да грижат неговите последователи. Това било добрите качества и истината от Хазрат Мухаммад салам. Това било скрито, но Хазрат Масия Мухаммад салам първо показале чрез характера си и след това дале на света и последователи и техните деца
техна отговорността това е било, че те да грижат на пророк Мухаммад саллаллаху, когато получиле първото откровение и тогава той е слушале и казале, че Аллах Тала му е казале, че ти да разпространяваш това словото в цял свят. За това, че той е биле да той е очудвале, че аз това от голяма отговорността как ще разпространявам в света. И той е върнале в къщата си и той е биле много притеснен и на него му е било много студено от притеснение. И когато влизале и казале, че дай върху мен нещо одяло или нещо и тогава Хазрат Хадиджа е питала, че какво има и той показале цялата случка. Хазрат Хадиджа какъв отговор е дала е когато е слушале от случката. Че въобще не може абсурд. Наистина Аллах никога няма да ти остави, защото тези качества имаш в теб и от тези качества казала е, че тези качества, които са изчезнали от света, ти пак си възвърнал тези добри качества в света. И на човечеството добри качества пак си възвърнал в света. И как Аллах Тала ще ти остави и пророци заради това идват. И това е целта на идването на пророци. И те са отговорни, че те да грижат за това истина и обичта. Заради обичта пророците са много ценни в техните последователи. И пророците за това идват, че пророци да разпространяват светлината на Аллах Тала, словото на Аллах Тала да разпространяват в света и да показват истината на Аллах Тала. И това, което те словото относят от Аллах Тала, това на тях се прави велики. И когато пророци изследват посланиците на пророците, последователи, когато жертват своя душата върху тях, те са готови всичко да жертват заради това словото. Хазрат Муслима от втория халифа казале, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям грижата на душата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи колко последователи са жертвали своето тяло, своя душа и настрахва човек. И днес също, когато четеме, в нашия сърце се става пълен с обичта. В Охад, битката в Охад, един последовател на Хазрат Мухаммад саллаллаху е останали само с него и толкова врагове са били и са стреляли върху Хазрат Мухаммад саллаллаху камени и други оръжия. И този последовател е слагали ръката пред лицето на Хазрат Мухаммад саллаллаху и толкова е било стреляно това ръка, че винаги е била невалидна. И когато последователи са попитали, че когато твоя ръка е вече невалиден и какво е станало е. И той попитали са дали не казваше, дали не мърдаше, когато оръжие или когато камък хвърляха, кога рана ставаше. И той какъв велик отговор е дале. И казале, че да, можеше да излиза, но аз не съм позволил на че да излиза, защото ако аз правам тогава ръцето ми може да мръдне и някой копие или някой камък може да бъде на лицето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи. И представете това жертва, че ако днес някой човек да бъде наранен само пръст, тогава колко болка има. Но този последовател е толкова бил наранен от различни оръжия, че ръката винаги завечно е била невалидна. И в битката на Охад някои последователи са били изнудени да бъдат назад и после пак са били събрали. Тогава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи казале на последователи, че вижте кой е вече мъченик е станале, кой е бил наранен. И тогава някои последователи са тръгнали да гледат бойното поле
Тогава един последовател е гледал, че един ансари последовател е бил много наранен в бойното поле и отишеле при него и гледали са неговите ръце и крака са резани и вече той последни мигове има за живота си. Той вече ще почине и този последовател е отишеле близо и казале, иска ли последните думи, какво да предам на твоите близки. И този наранен последовател е казале, че аз очаквах, че някой да идва при мен и да давам значи ти на моите близки, на моите деца и моите съпруга и близки да казват, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям един много ценно нещо има, докато ние сме били живи. Ние сме грижили чрез своите души, а сега вече аз отивам при моя Създател. Аз надявам се, че моите близки по-голями жертви от мен ще дадат и ще оценят на съществуването на Хазрат Мухаммад саллалаху за живота. Помислете малко. Хазрат Халифатул Масих е казал, че близо до смъртта, последния дъх, той знаеше, че няма време. И по това време, когато човек дава душа на Аллах Таала, тогава може да мисли за имота, за различни дела, за различни важни неща, за доброто на своите деца, за съпруга, за тогава същото време, по това време, последовател на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи мислиле, че аз на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям заради грижата давам моя душа. И аз се мечтая, че аз също се надявам от вас, че вие също така ще продължавате, как даже повече от мен и на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Душата на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям въобще няма да грижите вашите души, оценявате вашите души. Тези хора, които на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям са дали жертви, Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям са дали жертви заради това словото, което той е донесъл от Аллах. Какви жертви са дали, какво нещо са правили. Последователи какво са правили. Хазрат Муслима от втория халиф е казале, че аз един пример ще дам. Пример ще дам смъртта на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, когато последователи са разбрали смъртта му и тогава заради обичта те все едно паднале планина върху тях от мъката. И някои последователи са казали, че въобще това е грешна новина, защото още не му е време, че той да почине. И някои лицемери са били в мусулманите и Хазрат Умар разиаллаху таала анху също е мислиле, че и дигнале сабията и казали, ако някой ще каже, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е починале, аз ще му реза главата. И той е отишеле на небето, той пак ще върне и ще убие на лицемерите и тогава ще почине. Много последователи са помислили същия начин и казват, никой да не казва, няма да разрешиме, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е починале. Това личи, че това е обичта му, но това е срещу учението, срещу словото, което Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е донеселе. Защото много ясно е писано на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, писано в Корана за Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, че ако пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, ако да бъде убит или да почине, тогава нема, вие ще обърнете към петите, значи вие ще отказвате от наричате. Хазрат Абу Бакър е бил някъде извън града и когато той е разбрал новината, и същото място е отишеле в стаята, където Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям джаназе е било и той е дигнале чершафа, кафин и гледале наистина Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е починале, после навеждале и е дале целувка на челото му и неговите очи са плакали и после е казале, че да бъдат жертвени моите родители. Аллах Таала няма да ти даде два смъртта. Едно, че външния вид смъртта и друго словото да умира. И после излезнале вънка, където са били последователи. Където Хазрат Умар разиаллаху таала анху е биле със сабията и казале, само ако някой да каже, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е умирале, аз ще убия на този лицемер. Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху отишеле там и
и казали на хората, че да мълчат. И много силен начин. На Хазрат Умар казали, че мълчи и дай малко време, че аз да говоря. И после казали, стиха от Корана Карим рецитирали, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам само бил пратеник на Аллах Таала, пророк на Аллах Таала, преди него всички са починали. Ако той да бъде убит или да почине, нема вие ще отказвате от религия и да мислите, че вашия религия е слаба религия. И после със силен начин казали, че о хора, който вярва на Аллах, той да радва, че нашия Аллах е жив и никога няма да умира. А който вярва на Мухаммад саллалаху, че Мухаммад саллалаху е Аллах, неговия Бог, тогава той да знае, че но който поклани на Мухаммад саллалаху, той да знае, че неговия Бог е починал. Хазрат Умар казали, че когато Хазрат Абу Бакър рецитирали този стих, че аз тогава съм разбрал, че все едно небето е паднало и аз съм търперил и аз съм паднал в безсъзнанието, тогава аз съм разбрал, че наистина Хазрат Мухаммад саллалаху е починал. Вижте, Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху как е обичале Хазрат Мухаммад саллалаху, че когато той разбрале, че той е починале, тогава той изведнъж селувале на Хазрат Мухаммад саллалаху и плакали са неговите очи. И другото, колко е обичале истината, който словото е донеселе, обичта към словото, че вънка Хазрат Умар казале, че ще убия на него, който ще казва на Хазрат Мухаммад саллалаху, че е починал. Но той е как с цялата храбростта казале, че ако който казва, че който вярва на Аллах, Аллах е жив, а който вярва, че Мухаммад саллалаху е неговия Бог, тогава той е починал. Къде Хазрат Умар казали, само някой да казва, че Хазрат Мухаммад саллалаху е починал. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам каква е обичта? Тези последователи, които са били с сабите, те са навеждали главите и са приели, че да, наистина Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам е починал. Хазрат Муслим разказали напред, че Хазрат Абу Бакър как е обичале на Хазрат Мухаммад саллалаху и как е обичале личи от тази случка, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам преди смъртта една войска е подготвиле, че да отива на Сирия и да наказва на техните интриги и лошите планове. Още това войска не тръгнале, Хазрат Мухаммад саллалаху е починале. След смъртта на Хазрат Мухаммад саллалаху е бил Хазрат Абу Бакър халиф и често последователи са били и казали са, че да не вече тръгне тази войска, защото всякъде има лицемерите в Арабия и Мака и Медина. И още едно село имаше, където имаше с джамат намаз. Хора са отказали от намаз и каза, че ние няма да даваме закат. И последователи са отишли при Хазрат Абу Бакър, защото казали са стари хора или само деца да останат в Медина. Тогава те как ще воюват с тези лицемери и тези хора, които създават интриги и раздор. И Хазрат Абу Бакър казали, че нема. Синът на Абу Кахафа има ли тази сила, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи васалам войска, който искаше да прати да спирам, аз няма да спирам тази войска. Кълня се в името на Аллах. Ако войски да идват, враговете да идват и на нашите жени да бъдат влачени като кучета в улиците, аз пак няма да спирам войската на Хазрат Мухаммад саллалаху, който той искале да изпрати. Вижте как е обичале той на Хазрат Мухаммад саллалаху. И той знаеше повече от душата, той обичаше неговото учение и словото на Аллах, че той знаеше. Тези хора, те са приели словото на Аллах Таала и са спазвали. И враговете казват, че това не е промена. Християни, евреите, будистите, всеки един приема, че на Коран една точка няма промяна.
тези хора, които говорят, че Коран Карим е промена, никой не е доказал, че Коран Карим има промяна. Преди 14 век, както е било, до днес е същия. Хазрат Муслим от Разила Таланхо, Аллах Тала изпратили след 14 век на обещания Месия, за да обичта на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям да създаде в сърцата на хората. И Мухаммад салалаху алейхи ва саллям да поднови пак вярата на Хазрат Мухаммад салалаху в света. И ние трябва да разбереме отговорността, че да спазиме това словото така, както последователите на Хазрат Мухаммад салалаху са спазвали. Ние и между другите народи да имаме разлика, че ние сме грижили за словото, който Аллах Тала е дали на Хазрат Мухаммад салалаху. И напред той е казале, че времето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е било една група, един джамаат такъв, че нема. И после е казале нема. И напред също ще има това желание. Един умен човек може това да желае, че той да има нещо добро и неговото дете да няма. И как вие, който разбира, че Хазрат Мухаммад салалаху сенността на учението на Хазрат Мухаммад салалаху и той да има, и после да казва неговите деца да няма, да желае неговите деца да няма. И после Хазрат втория халиф е казале, че светския живот е като малко време, това е като една игра, който ще почне и ще свърши. Като футбол, като крикет или като хоки. Нема някой човек и желае ли, че държава да отнеме неговия имот, но да даде някой футбол късен или развален, или само някой играчка да даде на неговите деца и имота да вземе държавата. И така той е казале, че светския живот е като игра и никой човек, кога може да желае, че неговия имот да не получи неговите деца, а не каква играчка да получат. И нема от нас повечето не са ли такива, когато неговото дете да лъже или да измами или да краде, тогава те са с детето. Те казват, че и родителите скришно на своите деца спасяват, че те са престъпници, но пак спасяват. Първо, че това са заради това са престъпници, че те не са учили на тех религиозно учение. Ако те са оценили добрината, тогава въобще не може да бъде, че техните деца да бъдат престъпници или и ако има някаква слабост в своето възпитание, тогава да не защитават техните грешки. Аллах Тала е казале, че да напредвате в добрините и в страхопочитание от Аллах, но да не напредвате в лошите дела и в престъплението. Първо престъпление родители това са правили, че Аллах Тала е казале в Корана, че на себе си и на своето семейство спасявате от огъня на ада, но те не са правили така. И второ престъпление има. И някои са оплаквания, затова той казва и да днес получаваме тези оплаквания. Че второто престъпление това има, че те разрушават законите на Аллах Тала. Аллах Тала е казале, че това е щедростта на Аллах Тала, че той ви е дарил религия на тези хора, които претендират, че религия ще бъде над всичко. Има и такива хора в този джамаат, които не учат, не възпитават религиозен начин и когато те вършат някакви грешки или грехове, тогава родители защитават. И такива престъпления правят, че човечество се може да срамува. Но такива престъпни хора, техните родители или брат, сестри и приятели помагат на тях и не мислят, че къде може да остане религията. Такива религии летат към небето и в вятъра. Някои хора са отишли при Хазрат Мухаммад салалаху и са казали,
че простете на него, щедете на него. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи казали, ако моя дъщеря Фатма да върши този грех, тогава кълня се в името на Аллах, че тя ще бъде наказана. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, каквото скровище сме получили, това са високите качества, добрите качества. Наша отговорността има, че да създадеме в нашите деца тези добри качества. И отговорността на един праведен човек това има, че той гледа, ако с някой слабост в родителите или в децата, тогава веднага той да раздели от тях. И никой не може да казва, че не е възможно, че ако има лоши деца или ако има лоши родители, един последовател имало на неговия пример това е било, че той е бил много добър ахмадиец. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, като той е моето 12 ученици. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е броиле на 12 ученици и броиле негово име. И после е казале, че един път от неговия син е убил един човек. И убил такъв начин, че хората са казали, че неговия син е праведен. Значи Сайед Хамад Шах Сахеб, Хазрат Сайед Хамад Шах Сахеб, синът е убил на някой и народа е било с синът му. Хората са били с него, с неговия син и са казали, защото покойник е бил виновен. И затова той е ударил юмрук и той е починале. Това е такова случка, който на Хазрат Муса алейхиссалам време е било. Той, който бил съдия, той е било такъв офицер, че той, ако има престъпление или не, доказано, той винаги наказваше, че той да бъде известен. Той казале, че Мир Хамад Али Шах Сахеб също е бил офицер на моя офис, но ако ще наказвам на неговия син, тогава хора ще казват, че аз съм много праведен човек. Той е викнале на баща и казале, нали истина ли е твоето син е убиле? Той казале, аз не съм бил там, но съм слушал. И той казале, кажи на него, че той да приеме своето обвинение, вина. И той викнале сина и казале, нема ти си убил това човек. И той казале, да, аз съм убил. И тогава той казал, тогава приеми своето вина. И хора са казали, защо искаш да наказваш своя син? И тогава той е казал баща, че в този свят е по-малко наказание и отвъдния свят много лошо. И на детето той е казал, приеми своето вина. Но величието на Аллах Таала, гледате, че той е казал, той е играл крикет. И този, който е съдия, той също е разбрал истината. И когато съдия да разбере, че това е истина, тогава не питат от престъпник нещо. Той самия е спориле, че момчето не е виновен и затова с уважение на него са освободили. Значи само една истина той е казале и той няма наказание. И Хазрат Муслим Мауд е казале, още е имало едно такава случка с Зафрулlah Хан Сахеб, братия на Хазрат Зафрулlah Хан Сахеб. И той е биле в Англия. И той е писале на своя брат, че времето ти е вече за изпитание. Ако си виновен, тогава аз съм ти голямия брат и ти съветвам, че в този свят наказанието е много по-малко, а отвъдния свят е много по-вече. Затова приеми, ако си виновен, и търпи си виновни. И той казале, че от Сиалкот има един приятел, който е още жив. Той, когато е разбрал, че Ахмадият не дава ришвет и това е срещу ислама, и тогава той във всеки дом е влизале, където отишел, приел ришвет, върнале на техния ришвет обратно и биле се, той е паднале в взеле толкова заеми, дале толкова пари, че вече той Хазрат Муслим Мауд е казале, ние не трябва да радваме от такива случки, че да гордееме. Ние трябва тогава да гордееме, кога сел джамат е такъв, не е от тук там един човек. И аз искам да обърна на моите приятели внимание, че те да оценяват тази вяра, който Аллах Таала е дал отговорността
на нас. Хазрат пророци не са ни дали някакви имоти, богатства, удобства. Не ни е дадено това. Само е дадено на нас една истина. Ако това да губиме, тогава колко сме безкъсметли, че ние да хвърляме от нашия ръце, който Аллах Тала ни е дарил след 13 века. Хазрат Масия Мауд алейхи салам ни е дали ислама, добри качества и чрез своя пример е показали, че това може да изправи човек. След това една случка той е разказали, че Мартин Кларк, един англичанин, американин, той казали, че Хазрат Масия Мауд е изпратил един човек, че той да ми убие. И мусулмани също са били с него. Това е било на срещу Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Молви Мухаммад Хусейн Баталви е било срещу него. Аллах Тала е дал видение, че един ходжа ще бъде срещу теб, но Аллах Тала ще унищожи на него. Но въпреки, че това е било предсказанието, Аллах Тала е казале, и за да избъдне това предсказание, трябва да опитва човек. Но Хазрат Муслим Мауд е казале, че Молви Фазъл Дин Сахеб, който биле адвокат и който е биле от Хазрат Масия Мауд алейхи салам адвокат, и когато аз исках да дам въпрос, и чрез който Молви Мухаммад Хусейн може да се бъде изложен, и тогава Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казала, не, този въпрос няма да даде. Ние не може да приемаме такива въпроси да бъдат дадени. Молви Фазъл Дин е казале, че ако няма да дам на противник този въпрос, тогава ти ще бъдеш виновен. Хазрат Масия Мауд алейхи салам пак е казале, не, аз няма да дам да позволя този въпрос да бъде даден. Молви Фазъл Дин Сахеб не е биле Ахмади. Той не е биле Ахмади, даже той е биле Ханафи. Хазрат Масия, но той е биле страната на Хазрат Масия Мауд алейхи салам адвокат, и той гледаше делото. И той е биле активен член на Анджуман Нумания и имаше, той е биле против Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Но кога е имало нещо някой да говори против Хазрат Масия Мауд алейхи салам, той е пронесел цяла речта и казале, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам качества и никой ходжа не може да бъде като него, и такива качества съм гледали, така съм изпитавал на него, че никой ходжа не може да бъде равен с него, въпреки че той е биле в друга група в Ислама, и той казале, че на кое Аллах е казале, че ходжа ще бъде унищожен и ще бъде злепоставен, и дале уважение. Хазрат Масия Мауд алейхи салам пак Хазрат Масия Мауд алейхи салам не позволиле, че този ходжа да бъде подиграван. И после, когато пак Аллах Тала е правиле, че той е биле като престъпник, а ходжата е като се едно той е, нали, писале срещу делото и викнале един стол, казале, че дайте ми стол да седа. И дойде да гледа и че как ще подиграват хората с Хазрат Масия Мауд алейхи салам, но когато той какво гледа, че Хазрат Масия Мауд алейхи салам седнали с съдията заедно и казале, дайте на мен стол. Тогава съдия е казале, на теб стол няма да дадеме. Когато той е казале, че дайте стол, тогава съдия е карале с него и обиждале на него, че ти не служаваш стол. Хазрат Муслим Мауд е казале, че характера на Хазрат Масия Мауд алейхи салам е дадено уважение и чрез истината. Колко са от нашите приятели, когато са ядосени и да има контрол към яда си. И вижте, Хазрат Масия Мауд алейхи салам на своя враг, истинския начин, когато той се служава да бъде унищожен, и Аллах Тала му е казала, че той ще бъде унищожен, пак Хазрат Масия Мауд алейхи салам е биле мил към врага също. И нашите джамаат трябва да приеме тези всички добри качества и да омрази на всичките грехове, и така да омрази, както Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи, както обещания Месия е показали, омраза към греховете. Хазрат Масия Мауд алейхи салам има тези всичките качества, че той е един праведен и избран от Аллах Тала.
Една случка, който е, че пандат Лекрам, когато е поздравили Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, не даде отговор, защото той е говориле обиждале на Хазрат Мухаммад саллаллаху на другата страна. Милостив е толкова, че когато на него някой нараняваше или обиждаше, тогава той казваше не, такъв начин няма да праваме, че някой да бъде изложен. Хазрат Муслим Мауд е казали, че този човек, помнете, че този човек, който не възпитава своите деца с добър характер, и той не е само врага на своите деца, той е врага на джамата, той е врага на Хазрат Мухаммад саллаллаху, той е врага на Аллах Таала, който не възпитава своите деца с религиозен начин. Той е казал, че аз много съветвам на вас, много съвети, и това е във всеко време се продължава това. И пример той е дали това, че докато тези хотбе се продължават, съвети се дава, и когато няколко време пак има, минава се време, тогава хора пак забравят. И той е дали пример, че един съндък има и check in the box, като е това магия, като фокус, че в съндък има една кукла и когато натискаш копче, куклата излиза, после пак влиза. И когато те са хора такива, че когато нещо съветва, тогава пак поживява в тях желанието. И после, когато за малко време минава, пак забравят. Аллах Таала на всеки един човек не е дали това възможно, че постоянно да съветва. Най-доброто това е, че той да бъде праведен човек. Това е труд до тогава, до когато вяра няма. И когато ви обръщаме внимание, тогава внимателно да слушате и после да изпълнявате това. И това е успеха на джамата. И това може да прави на един истинския раб на Аллах Таала. И джамат трябва да разбере, че на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам Аллах Таала изпратиле и дали отговорността, голяма отговорността. Може човек да има хиляди слабости. Ако иска да реши, че той ще отказва тези слабости, тогава въобще не е трудно. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам известно изречение има, че ако имате вяра като синапано зърно, тогава вие може да преместите планина от мястото й. И ако има грехове като морската пяна, тогава той може да реши, че въобще няма да пречи нищо на него, че да върши добри дела и няма да повече да повтори тези грехове, тогава е възможно, че да постигне. Аз очудвам, че хора, защо не, аз искам, че хора да възпитават на себе си, на своите деца, на своите приятели, на своите другари, че който е с тях, те да разберат, че те са добри хора. И много добре да припомните, че това, който Аллах Таала ни е даде възнаграждение след 13 века, Аллах Таала ни е дариле. Ако ние няма да оценяваме, тогава след 13 века поколението ще кълнат на нас и дарете на вашите деца и после те на своите деца и те на своите деца. И това да продължава до хилядите години и ние да получаваме себаб, защото Хазрат Мухаммад саллаллаху е казале, че който добрина се продължава заради някоя човек, докато ще продължава и колко хора ще приемат, цялата себаб отива на този човек, който е почнал. Ние трябва да обръщаме внимание към това. Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да грижиме за нашия отговорността. И това, който нашите предци са ни дали отговорността и блага от Аллах Таала, ние, които сме обещали, че ние ще грижиме за нашия обещание и след поколението, във всяко поколение ние да дадеме напред това слово на Аллах Таала и да грижиме за нашия отговорността. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر